И здравейте, уважаеми зрители, аз съм Илия Про, днес ще играем отново на Brawl Stars Challenge и този път ще е с цели 5 удара. Challenge. Понеже последния епизод ви хареса доста, има 5 лайка, поне за сега, може и да се повече. Дано и този да събере доста лайкове, надявам се. Благодаря ви изключително. Също така може да се абонирате за моят канал. Да, за да станем 60 абоната. И станем ли тези 60 абоната, ще си покажа лицето. А на 80 абоната ви готвя хубав giveaway. Така че, айде да ги направим по-бързо. Giveaway-а ще е доста хубав. Един мислят. Ей, как мислям? Аз нямам повече. А да се разкараш. Giveaway-ът ще ви издам. Абе, айде, няма да ви издам нищо. За сега. Или пък да ви кажа. Айде, ще ви кажа. Мисла да giveaway-на. Такова. Мишка. Едната награда ще е мишка. Геймърска мишка. А другата клавиатура. Ще са като моята мишка и клавиатура. На тези, които ви правих ревю. Да. Затова нека да направим 80 абоната и ще ги гивоейна. Не моите, ще поръчам нови и новите ще ги гивауейна. Сега, нека да изиграем една игра с розата. Аре, фърляй по мене, бе. Едно, две, три, четири. Повече нямам удари. Айде, тука за всеки убит ще излизат. Абе, айде, няма да излизат никакви удари. Просто ще бягам. Първата игра бяхме на четвърто място. Тук тази роза. Айде да избегаме. Добре. Тук малко наспамихме, но тези не са влезнали, така че не са в много полза. Или по... Айде ще... Не спазвам малко чаленджа, но ще ви просите. Сега, с кой да играеме? Аре с нашата любима... Качихме, имаме броу бокс. Спайк, ими и спайк е добре. Ето този скин го иска много пичове. Най-вероятно ще събера дялове. В някой... Светъл или тъмен ден, да знам. Не тъмен, а мрачен. То със сигурност тук няма къде да е, а на... Чакайте, уж да се тимне. А, не е тук. Моля, че се разкарай се да си го взема. Ще кемпиме тази игра. И се надяваме да победиме. Оп, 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 оп. Аре, сбийте се, сбийте се. Атака, сбийте се. Нека да гледаме бой. Да се тимнеме. Ами, айде да се тимнеме.
обичам ти венето, но сега за челенджа. Бива 9 човека са. Те не умират. Ай, за малко да умра. 8 сме. Нито тук има. А да не я фърля тази мечка по мене, защото... И как мислях, че тук стана гати боя. Ей. Добре, ще изиграме още една игра с Пайпера. С пипера, както аз обичам да ги казвам. Къде беше? Не. Ще поизчакаме малко. Дано да не идва на тук. Не идвайте на тук. Нали ме разбират? Абе, защо на там, бе? Бегай. Добре, това от мен, надявам се ви е харесало. Ако е така, не забравяйте след по един лайк, се абонирайте за моя канал. Също така, не забравяйте да споделите този видеоклип и да напишете много или малко коментари по вашия избор. Ба,